Мисля, че при селия по-нормално, колкото и при 147, както бяха казали. Тоест при селия да се намалят още, така ли? Не, при селия да стана дърчина. Снимайте винетка с 67 лева. Може да се намали още. Може да се намали още. Да. Обяснението на правителството е, че след изграждането на магистралите цените не могат да останат същите. Защото магистралите са ни безплатни. Ние всеки кара по магистралата. Тръгнете тук за Марино, тръгнете за Черпан, тръгнете за Стара Загора, пътища са отвратителни. Да съм се изчупил, да съм да си оправил от дупки. 97 лет за винетка, според мен не е добре за България. Ой, вчера казвам, че имам тръгвам. Не е ли те тръгвам? Добре имаш ли? Хората за Хаско ли тръгват или въртат към център? Значи хората за колко ще е към район. Към район? Да. Добре, хай. Тук на автогарата.